как се казваш? Димитър Лазаров се казва. Какво ти е мнението относно протестите днес? Ами радвам се, че се състоя този протест. Не съжалявам, че не е толкова голям, колкото би могъл да бъде, но това е обяснимо, защото сме средата на август. Септември месец е доста по-голям. Достигна до нас информация, че са пристигнали рейсове с хора контрапротестиращи. Затова какво ти е мнението? Ами сутринта между 8 и 9 часа, докато по-голямата част от протестиращите се събираха ето тук и пред Народното събрание, имаше една много по-малка група от протестиращи, които се бяха сетили да отидат от към улица Раковски, откъдето всъщност влизаха всичките депутатски коли. И оттам много ясно се виждаше как полицаите пропускаха определени хора, които просто казаха, че са за контрапротеста, които влизаха навътре и заставаха ето тук между Александър Невски и парламента. Това са въпросите контрапротестиращи. Полицаите обясниха, че тези контрапротестиращи имат разрешение за протест на това място. Не е ясно как полицаите разбираха кой е от протеста и кой е от контрапротеста, но е факт, че ги пропуснаха. И към 10:30 вече се бяха събрала доста стабилна група от тях вътре. А според тебе каква е целта? Каква е тяхната цел? Цел провокация или... Ами, аз силно се надявам, че това са хора, които са тук по собствена воля и че те наистина са тук да изразят своето мнение, което те, разбира се, имат право да имат мнение различно от моето. И аз силно се надявам да е така. Това би означало, че има гражданско общество. Малко се съмнявам, разбира се, след всичко, което видяхме за последните два месеца. Имам опасение, че много от тези хора са доведени тук или срещу пари. Това ще да те попитам според теб дали са платени, защото също така получихме информация, че въобще не са българоговорящи. Ами възможно и да не са, не знам това, не съм говорил с тях. Според теб платени ли са? Според мен е силно вероятно сред тях да има платени, да. След всичките журналистически разследвания, които видях в последните два месеца, мисля, че ясно си личи, че има и платени контрапротестиращи. Дори тук сред протестиращите няма да се очуда, ако има някой платен с цел провокация. Ясно, някакво пожелание към всички хора, които се борят за промяната? Ами, пожеланието им е да не губят надежда и да продължават с постоянство да продължават протеста си, защото това е единственото ни оръжие, което имаме. Благодаря ти много.